Телефонен разговор с премиера Бойко Борисов, директорът на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева заяви готовността на фонда да окаже помощ на страните засегнати от коронавируса. По думите е важно правителствата да предприемат адекватни и координирани мерки, така че възстановяването от кризата да започне възможно по-скоро. Фирми от всички сектори ще имат право да получат финансова подкрепа от държавата за изплащане на 60% от заплатите на служители, които иначе ще трябва да бъдат съкратени. Това стана ясно след днешното заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество. След като вчера не беше постигнато съгласие, днес повечето работодателски и синдикални организации са подкрепили актуализирания вариант на постановлението. Резерви към проекта имат от КРИП и Асоциацията на индустриалния капитал в България. Още от Надежда Василева. Правителството, синдикатите и представители на бизнеса се разбраха да бъде разширен обхватът на фирмите, които могат да бъдат подпомогнати от държавата. Днес с синдикатите, мога да кажа и с работодателските организации, че ние постигнахме една принципна подкрепа на проекта на постановление, защото това е едно безпрецедентно постановление с една значителна огромна сума от фиска, която ще бъде предоставена в полза на обществото. Право да получат 60% от заплатите за свои служители ще имат работодатели от всички сектори, чието приходи от продажби са намалели с поне 25% заради извънредното положение. Социалните партньори поискаха още по-нисък праг – 20%. Част от участниците в Тристранния съвет са предложили приходите да се сравняват със същия период на миналата година. И бизнесът и синдикатите подкрепят включването на всички сектори. Всички имахме опасения, че ще останат фирми, които биха искали да се ползват от тази мярка, независимо от нейния така стеснен обхват, но биха останали заради така пропуск в да бъдат включени в този списък. Тоест, това е едно добро решение. Аз смятам, че програмата за 1 милиард ще помогне наистина на 550 хиляди души, заети да запазят тяхния доход за 3 месеца в размера на такъв, какъвто го имат в момента, т.е. без да им намалява дохода, което е безпрецедентно. Такива мерки нито по времето на Дянков предишната криза сме правили, нито пък някъде другаде в България е правила такова нещо от пари от бюджета. Не е приета идеята, освен 60% от заплатите, държавата да поеме и част от осигуровките на работниците. Финансовият министър каза не може, защото това са общо сумасумарно около 200 милиона допълнително, които държавата трябва да плати, които ги нямаме в момента. И поради тази причина това просто стана както е. В предаването Панорама с нощи финансовият министър гарантира, че държавата няма да спести усилия, за да помогне на засегнатите, но уточни, че трудността идва от определенето на най-потърпевшите групи в момента. Ние не можем с лека ръка да обещаваме всичко, защото нямаме този капацитет. Ние сме малко и отворена икономика и ще стигнем до всеки, но с възможностите, които имаме. От Българската стопанска камара приемат подготвеното постановление като първа стъпка в подпомагане на бизнеса. Не очакваме, че фирмите ще бъдат подкрепени единствено чрез финансиране на разходите за труд. Фирмите имат нужда от цялостна подкрепа за тяхната ликвидност. Това, което е общо мнение ни се струва на всички работодателски организации, е, че ако този закон продължи да действа и след 13 април, ние ще настояваме за неговата промяна. За промяна в закона са настояли и от Асоциацията на индустриалния капитал в България и от КРИП. Утре трябва да бъде подготвен окончателният вариант на постановлението, което в понеделник да бъде прието от кабинета.